Лично за мен е изключително удовлетворение да работя за Humana People to People, защото първо имам достъп до проектите, които финансираме и на които помагаме. Имам възможността да се срещна с всички тези хора, чиято мотивация и психологическа устойчивост ме учудват, изненадват и мотивират. И имам възможност с труда си всеки един ден да знам, че допринасям нещо по-добро да се случи за тях. Humana People to People работи върху 1500 проекта към 2023 година. Това означава милиони хора, които са увеличили качеството на живота си благодарение на усилията на всички служители на Humana, и от тези в Африка, и от тези в Европа. Щастлива съм, че работя в организация, която освен добър бизнес модел и една прекрасна социална кауза. Посещавала съм различни проекти на Humana в Африка 3 пъти до сега, като последният беше през юли 2024 година. Humana развива различни видове проекти с местните общности. Има проекти свързани с здравеопазването. Те включват превенция на заболявания, като трябва да вметна, че СПИН и туберкулоза са сред бичовете за местното население. Включват информационни кампании и включват полеви тестове. Имаме и проекти свързани с образованието, които включват начални училища, включват колежи за обучение на учители, включително и един университет в Мозамбик, който дава възможност на по-академично настроените младежи да продължат образованието си и съответно да увеличат добрите си възможности за живот. Проектите, които видях тази година, бяха предимно земеделски проекти, което означава, че Humana предоставя първоначална инвестиция в продукти на тази част от местната общност, която иска да се включи в проектите. Дава им и ноу-хауто как да отглеждат и да подобряват продукцията си, след което неминуемо при тях вече се случва така, че не мислят за утрешния ден, дали ще има или няма с какво да се хранят, плюс им остава стока, която да продадат на местните пазари и с парите да си купят други стоки, които са им нужни, и да изплатят таксата за училище на децата си, което се оказва, че е изключително важно за тях. Новото, което видях за пръв път тази година, е рибовъдството, което означава, че определени членове на дадена общност получават от Humana малки рибки, които да отглеждат, които след това, разбира се, им служат за храна, а остатъка продават на пазара и съответно получават пари за това. Като условието е след първият оборот от рибки да дадат определено количество на друг съсед, който би искал да се занимава, и така малко по малко се решава огромна част от борбата за какво да сложим на трапезата за цялата общност. Земеделските проекти на Humana са изключително интересни. При тях обучени на агрономство експерти, заедно с местни доброволци, спечелват доверието на дадената общност и ги убеждават в ползата от това да използват методите, развити от Humana, за увеличаване на тяхната продукция. Трябва да имаме предвид, че тези хора живеят в условия на изключителни вредни последици от глобалното затопляне. За тях това значи просто глад. Ако при нас означава малко по-топъл климат, за тях е глад. Те нямат достъп до електричество, нямат достъп и до чиста вода. Заедно с Humana се научават как да извличат подземни води за напояване, как да мулчират, как да запазват влажността в почвата, така че растенията да могат да се развиват по-добре. Учат се как да увеличават разнообразието от култури, така че да имат по-разнообразна и качествена храна. Това, което правим ние, когато ги посещаваме, е да задаваме въпроса какво се промени за вас след като започнахте да работите заедно с агрономите на Humana. Абсолютно винаги отговорът е, че те са увеличили продукцията си и вече не се притесняват дали ще има какво да ядат следващия ден. Друг интересен проект, който видях в Зимбабве, беше създаването на местен разсадник.
за дървета. Те са плододаващи и неплододаващи, привнесени отвън или пък местни, като е задължително да присъстват и местни дървета, за да не се загуби автентичността на местната флора. Дърветата са важни за членовете на общността, които са задължени да засаждат по минимум 50 дървета годишно. И по този начин те получават по-разнообразна храна, отглеждат някои от дърветата и за огрев, което пък предотвратява изсичането на околните гори и не на последно място поддържат устойчив климат. Хумана работи в една много интересна посока в Африка, а именно властяването на жените за взимане на самостоятелни решения и за увеличаване на тяхната финансова независимост. В Зимбабве попаднах на среща на един от местните женски клубове, който представлява своеобразен фонд, в който жените събират парите, които всяка една може да даде, след което те се разпределят отново между всички тях според нуждите, които всяка една е заявила. На въпроса за какво използват тези пари, те дадоха най-различни отговори. Едни от тях ги ползват за такси за училищата на децата си, други за закупуване на семена, за бъдеща реколта. Най-интересният отговор беше от една дама, която се изправи и сподели, че това е нейният начин да има собствени средства. Всяко мое пътуване до Африка е един съобразен катарзис за мен. Хубаво е повече хора да го направят, защото разликата от това да чуваме за едни бедни хора някъде далече от нас е нищо повече от екзотично усещане. Когато обаче си там, виждаш хората, помирисваш им къщите, виждаш инвентара, с който разполагат, несъмнено увеличаваш нивото си на осъзнаване, на самодисциплина и на намаляване на претенциите. Винаги се чудим защо тези хора там са усмихнати с всичките проблеми, които имат, а ние тук, живеейки изключително добре, сме нещастни. Отговорът е един. Там претенциите са намалени до минимум, защото хората са стъпили здраво на земята и в пряк и в преносен смисъл.